А сега нещо по-различно. Той е танцор, той е акробат, той е рок-н-рол звезда, той е Супер Марио! Дами и господа, посрещнете с аплодисменти председателя на ученическия съвет на Първа английска езикова гимназия, a.k.a. Марио Николаев Николов! Уважаеми гости, учители и съученици, добре дошли на традиционния ни коледен благотворителен концерт, изразител на духа на Първа английска езикова гимназия. Семейството на английски с неговите разнородни таланти се е събрало, за да изнесе пред вас един незабравим спектакъл. Сплотеността на този колектив се изразява в тяхното великодушие. Обединявайки сили в подкрепата на кампанията Българската коледа, година след година, те помагат на безброй много български деца, които не могат да изживеят светлия празник, както ние. Представиха ми като Супер Марио, но супер са моите необходими съученици. Те не се тестират в трудоемката си подготовка, за да ви покажат повече от най-доброто. Отбележете с нас днешното тържество на талант и удостоете с аплодисментите си всеки миг от нашия концерт. Пожелавам ви весело, коледно настроение с изпълненията на учениците на Първа английска езикова